Много хора казват на 12 години какво толкова можеш. Аз им отговарям, мога да ви хакна реалността. Днес ще ви покажа два фокуса, първият от които ще ви обърка, а вторият ще ви преинсталира мозъците. Готови ли сте? Да! Знаете ли какво е Трикард Монте? Не. Ами в България по-известно като тук има, тук няма. Да. Това е една много честна измама или много магическа измама. Всъщност фокусникът, в случаят Асото пика, вие трябва да го следите, а аз ще го обръщам и ще го разбърквам. Къде е Асото? В ръката ти. Добре следите. Само че с една карта мисля, че е малко лесничко, затова добавям още една. Добре. Да е по-трудно. Къде е Асото? В лявата ти ръка. Добре, доста добре справяте. О, Нека опитаме още веднъж. Ще ви помоля, госпожо Галена, да си подадете ръката. Така, къде е Асото? Ръката ти? Добре, доста добре справяте. Сега научко. преминаваме към класическото Трикард Монте или класическото тук има, тук няма, с три карти. да. Мога да ги разбърквам колкото си искам. Вие не трябва да се подвеждате по двойките, а трябва да следите само Асото. Айде слева. Давам ви една карта. Поставете другата ръка отгоре, за да не я докосвам. Аз оставам с двойка, каро и асо, нали? Къде е Асото? И сигурно е в дясната ти ръка, но най-вероятно Ами не. е в моята ръка. Не седите да. добре. Всъщност при мен е двойката каро. Бях А при вас сигурна, че не е е Асото. Добре, сега прибираме Асото в джоба, защото виждам, че малко се объркахте така. Правилно, Махаме Асото. шарди се. И оставам с две двойки каро, които са на цвят какъв? Червен. Ами, не, сини са. Аха. Това го казах, за да ви подведа къде е Асото. Къде е Сото? В джобчето ти? Да. Добре, справяте, само че с едно магическо движение аз мога да го телепортирам в ръката си, което означава, че другата двойка е в джоба ми. Добре. Сега ще ви покажа всъщност как става трикът. Също трикът се получава, госпожо Галена, подайте си ръката, с три двойки каро. Да. И ако сте гледали внимателно, и едно асо пика. А, И така. Добре, госпожо Евро, подайте си ръката. Така. Давам ви асото. Прибирам двойката, къде е асото? джоба ти. Този път не можеш да ме измамиш. Ами не. Нали ви казах, че ви го давам? Още едно допълнение. Всъщност, трикът става не с едно, не с две, а с цели три аса Не. пика. И ако сте гледали внимателно, и три двойки каро. Аз съм много объркана в момента. Сега преминаваме към режим хакер. Имам едно тесте комар не играя. карти. Спокойно, не е комар. Не се знае. С напълно разбъркани 52 карти. Ако не ми вярвате, заповядайте, разбъркайте ги. Я ги разбъркай. Просто когато сте готови, Тук някакво детенце Подайте. ще ни лъже. Разбъркай ги хубаво. така, благодаря. Изберете си една карта. Мога да хвана. Покажете я на всички на камерата. Поставете тук. Да, заповядай. Добре. Ще направя няколко прецепвания, за да можем да изгубим наистина вашата карта. Също знаете ли какво? Вие ги разбъркайте. Просто, да. Когато сте готови, просто ги оставете на масата. Готови ли сте? Да. Сега е време да влезем в системата. Пин код. Лесно. 1, 2, 3, 4. Все пак съм на 12. Влизаме в Wi-Fi мрежите. Wi-Fi, добре. Искам да погледнете внимателно в телефона ми. Гледате, нали? Съсредоточете се и мислете само за картата и само за картата. Сега е време да влезем в версия Шаш и Паника 2.0. Картата излезна като Wi-Fi. Осмица с пътия, това ли е картата? Картата излезе. Осмица с пътия, Пътия. Айде бе. това ли е тя? Еми, това е. Така, може ли ми промени оценките в школа или не? Все пак, аз съм в България, търси талант и трябва да покажа нещо вау. Затова ще помоля цялата публика и вие, разбира се, вижте си Wi-Fi мрежите, отворете си телефоните, вижте Wi-Fi мрежите. Какво да направя сега? Излезна! Вижте какво става, бе! Абе хора, ето! И ние имаме осмица с пътия. Гледайте, бе, погледнете всички какво имаме стана, осмица с гледай. пътия. Боже Господи. Никола осмица с пътия второто. Да, бе. Най-важното в магията е, че когато се случи, всички сме като деца. Дори и аз. Благодаря ви. Детенце. Creating something new starts with